дрехите, играчките и обувките, но накрая винаги се налагало да върви след тях и да оправя от изтощителния труд покрай децата и прехраната на семейството. Тя се разболява. Било по празниците и децата се стреснали. Нямало кой да им приготви коравийки, парцалени кукли и войничета от клечки. Опитали се да си изготвят каша, да пооправят, но нали са деца, не се справили кой знае колко. Полугладни, тъжни и оплашени. Те се гушнали и се помолили да стане чудо. На сутринта майка им била по-добре. Къщата по чудо за пръв път всичко било подредено, а вечно разхвърляните им ботушчета били строени в редица и пълни с лакомства. В Мексико има стара традиция да се носят цветя в църквата на Бъдни вечер. В чест на детето Исус, според легендата, преди много време в малко планинско село в Мексико живяло момче на име Марио. Всяка година Марио виждал как хората отиват на църква на Бъдни вечер с букет свежи цветя в ръцете. Момчето не можело да си купи цветя, затова потърсило диви в полето, които да са останали въпреки студа и снега в планините на Мексико. Изведнъж чу глас, който го приканва да откъсне дивите цветя, растящи в краката му, и да ги занесе на детето Исус в църквата. Гласът повтарял, че и най-обикновеният подарък поднесе с любов е най-хубавият подарък на света. Марио послушал гласа и отнесъл зелените листа в църквата, а останалите деца му се поигравали. За огромна изненада на всички в църквата обаче плевелите се превърнали в разкошни червени цветя с ярко-зелени листа. Марио не бил виждал толкова красиво цвете през живота си. Миряните в църквата, които станали свидетели на чудното, коленичили пред цветята, а Марио разбрал, че най-хубавият подарък, който човек може да направи, е любовта към Исус. Това беше нашата